Здравейте! Налага се да запиша и една такава тема. Много от вас ме питат и в съобщения, и в консултация, добре, как да се освободя от токсичните хора? Как мога да поставя тази граница? Как мога да спра да се ядосвам? Първо, как можем да разберем, че животът на един човек не е щастлив, когато говори изключително много за другите, когато фокусът му от собствения живот бяга към животите на другите хора. И тук ще срещнете хора, които винаги имат мнение, хора, които не харесват дадени хора или критикуват дадени хора. Първо, от такива хора никога не взимайте съвет, никога не приемайте съвет. Той като цяло не трябва да приемаме съвети, а трябва да живеем живота си, защото е много по-добре да правим собствените грешки. Аз съм на мнение, че няма грешки, а има опит. И оттам нататък вече да си вадим изводи за нашия си живот. Тоест, има ли хора, които много ви дават напътствия, много ви критикуват или... И те, по принцип тази критика е облечена в здравословната критика. Много често казват, аз трябва да съм директен и обичам да съм директен и по-добре да ти го кажа директно, отколкото да съм лицемер. Добре, но хайде да споменем за една емоционална интелигентност. Да преценим човека от среща. Може ли да понесе тази директна критика? И ако сме достатъчно емоционално интелигентни, ще можем да разберем и по какъв начин всъщност ще усетим. И ще усетим начинът, по който трябва да съобщим дадена информация. Така че, първо, хора, които много критикуват, много обсъждат другите хора. Второ, хора, които са много... има и такива шутове на компанията, винаги развеселяват всички, винаги това, повярвайте ми, дълбоко в себе си този човек не е щастлив. Дълбоко в себе си, поглеждайки хронологично времето назад или дори семейството му, ще разберете, че той дълбоко страда. И много често тук се насъпира едно желание точно да покаже най-добрите си качества на всички останали. Но всъщност дълбочина е един нещастен човек. Един нещастен човек, който търси щастие пред другите. Тоест, аз не мога да го намеря в себе си. Да, мога да се грижа за 1000 животинки и 1000 цветенца, да намирам смисъла, но това са едни малки стъпки, разбира се, към онзи дълбок смисъл, който трябва да ни кара да се чувстваме сигурни. Другото, което е в никакъв случай, когато чуете, че тези хора говорят за други хора, бъдете сигурни, че те ще говорят и за вас един ден. Да, може да се чувствате близки в момента, може да ги усещате близки, може да се усещате толкова свързани, сякаш сте намерили нещо от себе си. Да, обаче не забравяйте, че хубавото с тези хора е много хубаво и лошото е много лошо. Така че винаги едно на ум за всяка информация, която чуете, за всяко действие, което правят към вас, и най-добрият източник на информация е времето и ситуациите. Даже не толкова времето, защото пък време е нужно, за да имаме ситуации, но понякога една ситуация е достатъчна да си отворим очите, да си направим изводи. Ако не си направим изводите и не вземем решение да сме комфортно в себе си, без тези хора, тогава идва едно примирение. Добре, аз ще дам още малко, може би не съм разбрала добре или не съм разбрал добре. Това обикновено е провокирано от ниската самооценка. Винаги, когато се критикуваме себе си. Тоест аз ще опитам още, защото знам, че бъга е в мен и ще продължа да съм с тези хора. Не бъдете с тези хора. Бъгът не е във вас. Дори и да е във вас, той си е вашият бъг. Вие трябва да си гледате себе си, а не толкова да очакваме и да критикуваме другите, защото влизаме в техния тон. И трето, вижте какво може да направите вие за себе си. Вижте какво ви кара да се чувствате щастливи. Не да очаквате, не да имате насоченост някой отвън да ви направи щастлив. Не, няма кой да ви направи щастлив. Това, което е във вас, то ще ви следва. Където и да отидете, който и да срещнете, то ще се прояви рано или късно. Така че не бягайте от себе си. Погледнете, харесайте се и истината е, че трябва да можем да се чувстваме комфортно и сами, където и да сме. Не в крайност, защото пък едно учелничество, все пак ние сме социални същества, но винаги е една приятност между нас и между другите. Дори и когато видим, че някой критикува друг, да, разбираме го, но до там.
ставаме стабилни в себе си. Един друг признак, изключително мощен и силен, за да разберем дали този човек е застинал някъде в детството и има сериозни травми за отработване, които е замаскирал през едно много хубаво и топло отношение към останалите, е когато възрастта му не съответства на поведението му. Тоест емоционалното поведение не съответства на годините му. Това означава, че той някъде там е застинал. И тук ще видим едни хора, които са 30, 40, 50, 60 годишни, но се държат като тинейджери или като на моменти реагират като сърдити дечица. Ето, това е сигнал, който показва, че има нещо там в този човек, който не е отработено. Разбира се, че всички от нас имаме нещо за отработване, но когато може да е в по-малък вариант, защо не? Другото, което е, един човек, представете си, пак отново на 30, 40, 50 години, клюкари, разпитва, държи се инфантилно, взима мнение, както би взел мнение един тинейджър. Това са едни от тези схватки между тинейджърите, които ти защо така, аз се грижа за тебе, пък ти не ми обръща. Нали, това е всъщност личен избор на всеки човек. Нямаме право да слагаме етикети, нямаме право да критикуваме. Не, че е нещо като неписан закон, но е неписан закон за травмите.